Es verhaufen als nur in Sommer, im Winter sind die Blumen eine Sendel her. Los, da bitte schön. Ich sehe nicht, dass man sagen, nicht nur Motor aus Bera. Züble, müble. Gut, du bist Благодаря на всички, които дойдохте и уважихте мене и колегата в кандидат-президентската ни кампания и пресконференцията, която ще дадем сега. Мине ли бе? Мине да видите как ме посрещат хората. Ма какво мислите, че нямам ресурс ли бе? Батка, тук път няма. Абе, кажи му да кара през гората, е била майката. Аре, карета с тази вода, бе! Ето, заповядайте. Благодаря. Извинявай, свободна ли си тази събота? Да. Сто с мустак и другата събота ще си свободна. Простак. Не простак. Президент. Мисля, че води правилно кампанията си. Скарата постоянно е заредена. Кифтета, кебабчета, за дядовците си кока-кола, за бабите марихуана, за всеки има от всичко по-малко. Както всички останали колеги, аз си направих тези за интелигентност. Той излезе отрицателен. Мине, как ме обичат хората. Това, което съм обещал към моите комши, към всички от квартала. Говорите за квартала си, аз сте кандидат за президент. Ко? Аз към центъра не слизам, мен другите квартали не ме интересуват. Кънчо Аспарухов, независима медия. Как ще накарате хората да гласуват за вас? С любов. Поне разбрахте ли за кой трябва да гласуваме? Сега разбрахте ли за кой трябва да гласуваме? Мене хората ме разбират с две думи, бе. Вярно ли е, че имате по-цинично отношение към жените? Не е вярно. Ми так, кажи на тъз долу, че ако ожен път го охапи с зъби, ще забрави да е секретарка на президента. Смятам да вкарам още един официален празник. Това е деня, в който за пръв път се събляка гол пред жена. Тя се разпищя, а мен ме свалиха от автобуса. Въпрос от господина с лилавата тениска. Нямам аз въпроси. Не, вие искахте да ме питате за референдума, който смятам да направя. Питай президента за референдума, питай. За референдума питам. Благодаря за въпроса, интелигентен мъж изглеждате. Първа точка да се забранят грозните жени. Втора точка, жените да нямат право да отказват секс. Трета точка, 3-дневна работна седмица от понеделник до сряда. Кампанията ви не е ли прекалено просташка? Не. Смятам, че вие като журналист винаги сте искали да изпъкнете като свински мъди в ряд какао, зато и ще ме помоля да напуснете конференцията. Това, което правим аз и колегата, вече е видимо. Онзи ден сме заловили цял камион с бежанци. Ма то къв купон беше, сещаш се? Я. Ти кога мислиш да спиемеш отговорността, бе? Марче, да махаш тази възглавница от фанелата. О, тъс не я познавам. Имам въпрос. Разбирате ли се с вице-президента? С колегата ми сме в блестящи отношения, нали? Я. Ми так, обади се на оня тюфлек от заре и му кажи да си свали ръката, що че му щупа. Я. Але, Шимширик, батката каза да свалиш ръката, защото че дойде да те щупи. What? На нас после, ако не спечели изборите. Здезомен индебрахтум флаген, ундерспациирен и... Ти ли водиш пресконференция или аз, бе, швайне? С това нашата пресконференция свърши. Благодаря, че уважихте и не забравяйте. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Малко тафанат.